Нетипичните за региона култури набират скорост. Данните в регионалната служба по земеделие в Благоевград показват, че фермерите вече са склонни да отглеждат различни от познатите до този момент култури. Една от тях е уров. Не е капризен, надяваме се. Сега времето е малко засушило, но виждаме, че е поникнал, добре е поникнал. Да се надяваме, че ще има валежи през пролета, ще направи голяма листна маса и ще го използваме за фураж. Какво представлява самия плод? Това е от семейство бобови, като грахта, но се различава от грахта. Самото семе е черно, колко пшеница голямо. И е много ценен фураж за едрите животни. Фермерите в региона на Благоевград очакват дъждовна пролет, за да съберат добър плод. Издържа ли на суша, издържа ли на силна влага? Какви са му показателите? Това не се полива. Използва се пролетната влага, защото се предполага, че през пролета влагата ще бъде достатъчно и по-голяма даже. Надявам се да бъде достатъчно да даде голяма листна маса и това е всъщност ценното, което искам да добия. Това за първи път го произвеждам? За първа година го произвеждам. Не е познато и тук в нашия район се хвърлиха на модерните култури. Това не съм го видял. Взех си семената от сортови семена и си го засях с такъв истински фий. Само ли трябва да стои в почвата растение, зранцето или съдите и нещо друго, за да го пазите от паразити? Не, значи единственото, което е необходимо при засаждането на фия, граха и тези бобовите култури, понеже те са такива, които легат по земята и тук съм засял с него и овес, който държи изправено стъблото, за да не лега долу по земята, а да се дига малко по стъблото на овес. Това означава, че ще стане колко високо? Да се надяваме метър, метър и нещо да стане нива. Уров или фи е едно от най-старите растения за фуражни цели. У нас се отглежда обикновено пролетният фи. За телевизия Дарц, Снежана Любенова.